Вие сте хора с опит и от вас човек може да научи много. С тези думи към пенсионерите от клуб Еделвайс се обърна Калин Каменов, кандидат за кмет на община Враца, издигнат от ГЕРБ. Калин Каменов, народният представител Петя Аврамова и кандидатите за общински съветници от листата на ГЕРБ бяха гости на празника по случай Петков ден, организиран от клуб Еделвайс. Не е важно на колко си, на колко се чувстваш и с какво може да бъдеш полезен. А вие със сигурност можете да бъдете много полезни. С вашите съвети, с вашия опит. Много от вас са успешни хора. Хората, които ние самите, аз и моите колеги, кандидати за общински съветници, сме се учили. Затова сме пред вас, за да свидетелстваме уважение пред вас и да ви кажем, че ще разчитаме на вашия опит, макар и като съвети. Аз съм от хората, които умеят да слушат и да се слушат в мъдрите съвети. Благодарение на тях, аз смятам, че мога да бъда по-добър и аз, и моите колеги също. Благодарение на това, че умеем да слушаме хората. И не само да слушаме, но и да си вземем поука. Да вземем пример и да се замислиме върху това, което казват хората. Защото ако един управленец не слуша хората, а само себе си и личния си кръг, той не е управленец. Аз не се притеснявам от градивната критика и от срещите с хората, заяви още Калин Каменов. Аз искам да съм кмет, който ще е близо до хората, близо до вас. Ама не от мандат на мандат, а непрекъснато, често, когато имате нужда. Защото смятам, че един такъв човек трябва да е кмет, такъв трябва да е управленец, да е близо до хората. Затова искаме да ни дарите вашето доверие, вашето внимание и аз съм сигурен, че ние няма да ви разочароваме. Срещата завърши с непринудена дискусия за проблемите на Враца и възможностите за развитието на града и населените места в общината.